Антарктида е все по-близо до това да стане част от България. 1335 географски точки и местности на Ледения континент носят български имена. Страната ни има право да ги именува така, защото наши изследователи активно изучават Южния полюс, съобщава 24 часа. Някои от обектите с български имена са, например, базата Свети Климент Охрицки, която се намира на остров Ливингстън и близкия до нея Аспарухов връх висок 760 метра и кръстен на основателя на българската държава. Илиев Ледник на остров Александър пък носи името на маестро Дико Илиев, създал мелодията на Дунавското хоро. А полуостров в североисточния край на остров Ливингстън носи името на морската ни столица Варна. 25-та българска експедиция продължава изследванията си на Южния полюс, където сега е лято. Тя ще приключи през март до година, а през тези три месеца нашите учени имат важни задачи, като това да изследват геологията на Антарктида и как климатичните промени влияят върху природата там. Нашите полярници имат ново постижение. Двамата известни български алпинисти Николай Петков и Дойчин Боянов успяха да изкачат за първи път връх Свети Борис, който може да се окаже и най-високия връх на остров Ливингстън. В началото на 2017 до българската антарктическа база ще бъде издигнат паметник на Кирилица.